Дечко Овчаров от Казанлък спечели бронзов медал в хвърлянето на копие в категория F42. Параатлетът завоива бронзовият медал с резултат от 43,44 метра, постигнат в последния шести опит. Шампион на Стария континент стана исландецът Хелги Свенсон. Друга представителка на клуба в Казанлък, Даниела Тодорова, спечели сребро в хвърлянето на диск при жените. Мустафа Юсинов, който също се подготвя в Казанлък, е трети в хвърлянето на диск в клас F56. Михаил Христов донесе четвърти медал за страната ни от Европейското първенство за атлети с увреждания в Слонзи, след като завоюва среброто в дисциплината дълъг скок, клас Т-47 с личен рекорд от 6,29 метра. Шампион стана гъркът Йоргос Костакис с 6,50 метра. Първенството продължава до събота.